Сега трябва да прати пълна на тази песен. Да, коя беше тази песен? Ай сега. Do you wanna fuck? Yes, I wanna do. I wanna put my dick in you. I wanna make you scream like a mother. Do you wanna fuck? Yes, I wanna do. These nasty things we do. I'll make you more and more like gold. More like a star. I'm gonna lose it now. My girl's ready. I must choose it on the steady. I'm shaking like a motherfucker every time I'm with you. And I know that it is mutual, cause I can see it. Пустивате канибалци, бе! Какво ще си Schoolbusters? Сега много хубав поредица, обаче трябва да продължавате по-силен. Само това? Нещо друго? Как може нещо друго да ни кажете? По-любопитните. Вие ли такова нещо? Вие сега покарате ли ми се? Не. Искате ли да ви набия? Не. Искате ли два шамара? Първи ден от кастинга на Music Idol. Виждате журито. Това е Мара отварачката. Глория. Йорданка Христова. Есил Дюран. Мария от чилата. И Фънки. Да видим някои от първите кандидати, представили се. Очи повете зли, бомба гоиши аз, лекуват ни днес в новият комплекс. Стоп! Няма да спориш нещо народно. Да, може ли Ами, по-сега да си скажем? ако желаете народни песен мога. Нещо на английски знаеш ли? Да поздравиш всичките на нещо от Ви журите го, с нека да песента изпее 6 нещо на кокошки. английски. Песента 6 кокошки народна. Six chickens I have killed, one I have spilled. Сега на немски. Шнела. Schweinen deinen sieben Nachten. Мария Пикова. Ще кажа едно стимулиращо да. Другия участник явил се в Music Idol. Ама вие да не сте близнаци, бе. Аз Как съм... се казваш? Не ви знам кои сте вие тук, половината не ви знам, аз съм... Круасаните. Махнете, махнете. Не ви знам половината кои сте тук, обаче съм... Дошъл съм да ви... Махнете, ма. Дошъл съм да ви заблудея всичките с първата ми песен. Sex bomb, you sex bomb. Baby, you can turn me on. Аз мисля, че сте сбъркали предаването. Вие сте с Dancing Stars. Не търсим такива като вас. Аз мисля, че сте тревестите. Искам да седим с този човек. Едно стимулиращо И тя е тревестите. да, ще му кажа. Вие ще ми дадете дай вие? Звънни ми Да. после. О, Малко съм дърта с теб. I just felt my dick move. Как може да дадете на този идиот? Да. Аз му казвам едно стимулиращо зле. Кажи, дама. Да или не? Не! А вие си мислите, че това е шоу Music Idol, но тук сте позори, защото тук не се търси Ако Music обичаш Idol. вратата и вън. Тук се търси Чалга Idol. Вратата и вън. Чайга Idol се търси тук. Това ниво, това е под нивото ми това предаване. Аз си отивам. Какво правиш тук? Затвори вратата, че става течение. Добър вечер. Еми, флиртува с участника. Напусни, нямаш право да флиртуваш с други членове на журито, Нека освен да ви мен. какво ще ни изпее. Името ми е Трифон Стамбини. Нещо като за мен, какво ще ни изпееш? Оставете ме да си изкажа бързо. Колко килограма? Името ми е Трифон Стамбини, любимият певец е Миро, който наскоро се е прочул с неговата си песен Губи контрол и бих желал да изпея. Хей, аз знам защо съм чакал до сега. Защо не ми пееш тази песен? Обичал съм преди, но не е така. Алберт, Аз чаках своят клон, мъкнима. Извинете. супер яко бе. Да? Пей. Продължавай. Миро е гей ли? Червено си балон. С целувки. Ай, по-тихо бе, говоря по телефона. Продължете, ако обичате. Решил съм тук от дълбините на ада. Да завладея това жури. Да докажа, че съм по-добър от Тома. И че съм новия Music Idol. Дошъл си тук да кажеш, че аз съм някой. Излез от ролята си на герой. И еди какво си, що си ще станал твой. Вижте ме, не знам си какво си. Кой го гледа? Това е... Добре. Какво стана? Сега ще
Айде, давай! Добре дошъл в ада, начало край, победа от съсада. Не си играй, зная. Нали така правят твоите хора? Път към ада. Пенки. Едно. Явно не мога да... И ето да чуем Мая това, че какво ще каже. Да! Имаш едно да. Значи мисля, че имаш много голям потенциал. Тя сигурно ще даде едно... Замлечи се още. Тихо бе, тихо бе. Голям потенциал, големи даровити възможности. Точно да е, даровити възможности. Но смятам, че трябва да отслабнеш малко, за да влезеш в Music Idol. Защото просто... Чакай, завършила Просто ще чупиш сцената, а това не струваше много пари, разбираш ли. От моят хонорар, който е 8-цифрено число на месец, разбира се. Може да си каже? И не си бъркай какво като Шрек, ще вадиш от тук и ще правиш свещи. Your words have no meaning to me. Fuck you. Какво ще каже кънки? Аз искам... Не съм жила, но не ни Добре, пука. може да кажа нещо. Но ще дам едно стимулиращо да. Аз съм велика за сега в момента. Ами, в арменски Music Idol можеш и да минеш. Но и тук ще минеш. Едно стимулиращо не. And baby, here's the sun coming. Благодаря ви. След рекордните, невероятно добри изпълнения, идва време да видим и по-интересните участници. Сан Димитров. От малък мечтата ми е да бъда участник в Music Idol. Сега ще мога да ги изпълня. Любимите ми групи са Nirvana, Metallica. В свободното си време обичам да медитирам. Като порасна смятам да стана доктор. Music Idol, ще бъдеш очарован. От Пловдив съм, от Изгрев. На колко си години? На 13. Имаш ли жена? А ти нали се Да. знаеш, че нямаш години за... Да, но ако ми дадете един шанс, мисля, че мога да въздействам върху вас с магия. Танцуваш ли ги бе? Да. А ще Така ли някои движения? Това не е Dancing Stars. Фанки. Кънки? Ти ще дебел ли ме наричаш? Кой се? Така, искам да изпея моите песни, оставете ме. Нека да го чуем какво. Не, чакай да ме отгоспиш. Черни кервани, черни кервани, пак дрънчат. По пътя прашен е дрънчат. Живота не прощава. Виж колата му пляскат. Аз си едно прилепям. Кой ли път Ян, за кой да пъту би стенал ян. Съдя за те плача. Ян, живота ми. И какво си оценките? Колеги, какво ще го правим този хубавец? Няма години. Смятам, че има голям потенциал, може би ако се появи на следващия Music Idol. Трябва да смени кастинга. Ако ще закупчеш панталоната, приемам. Как се казваше? Стайлинга. Приятел. Стайлинга. Да. Стайлингът ти е малко... Разпуснат. Кажа, да. Или липсва. Трябва да сложиш нещо повече цветно. Миш! Имам едни много хубави килоти. Както минах от тъмната страна, дами и господа, смешки от мен няма да видите.